Какви бяха тези пари? Какво беше това чудо? Всичко ми взеха. Срещу вятъра е най-новата книга на рокера поет Красимир Симеонов, с която той отправя много послания, едно от които – търсенето и постигането на душевно и емоционално богатство, а не на материално такова, бе отправено в срещата му с ученици от Шуменската професионална гимназия по механотехника. Това е всъщност една фраза, която дядо ми казваше на мене. Гледай да избереш на време дали да ти е празен джоба и пълно сърцето, или да ти е празно сърцето и пълен джоба. Защото двете е невъзможно да бъдат водени едновременно. И това е тъжната истина. Учениците и рокера поет се срещнаха в библиотеката на училището. Срещата с младите хора беше интересна. Те съвсем свободно задаваха своите въпроси и сякаш нямаше никаква дистанция. Всички бяхме така част от това ново духовно пространство, което сякаш излъчва нашата библиотека. А освен да сподели част от своя житейски опит и творби с учениците, Красимир Симеонов също научава нещо от тях. Тези срещи са ми много необходими, за да мога и аз някак си да остана млад. Много ме радва вдъхновението, което имат тези деца. Те са едни щастливи и радостни деца. И всеки път, когато излизам от такава среща, аз съм реновиран.